голяма част от обществото се справи прекрасно. Такова обединение не бяхме виждали, мисля, отдавна в България. И имахме нужда сами да израснем като хора от това. За нас като страна това е един много градивен опит и ни прави по-емпетични, по-човешки, по-разбрани с комунистичната страна на въпроса какво е общество. Когато стартира войната, в началото си мисля, че преживяванията бяха някакси туширани, усещанията бяха туширани. Просто имаше едно желание да помогнем сега веднага нещо да направим. Аз идвам от семейство на бежанци преди 100 години. Баба ми, то малко дете, заедно с майка си е дошла от Гърция в България, сами жени, трябвало да започнат на ново живота си. Може би на подсъзнателно ниво това ме накара да действаме. На 24 февруари 2022 година, този ден, който, за съжаление, няма да забравим, всичките се събудихме, нали, с ужасната новина, че започва война. Аз, понеже съм ходил в Украина десетки пъти, може би след България и след Съединените щати, страна, където най-много съм прекарал време през последните 10 години, най-често съм ходил поне. И това, което всъщност сме направили тая сутрин, заедно с Ели и с другите хора, които впоследствие станахме групата България за Украина, е, че се чухме, започнахме да се звъним един на друг с идеята, нали, какво да направим. Трябва нещо да направим, защото сме съпричастни. Нямах въобще идея, че 24 часа по-късно ще има работещ сайт, който сме направили, че ще съберем вече стотици и после и хиляди хора. Въобще не сме очаквали, че ще съберем почти 750 хиляди, които, да, мисля, че отидоха в много добри каузи, в много добри организации, които работеха на терен, наистина с бежанците. Може би една от най-силните истории. Отидохме в Ястребино. Аз бях сама с сестра ми. Да се срещнем с бежанци, които са настанени там. Те са само майки, баби и деца. И си говорихме с децата, играхме, занесохме им разни неща. И ги питах какво най-много искате. И те казаха, най-много искаме сладолед и надуваем басейн. Това беше средата на лятото, много горещо. И просто ти става толкова мъчно, защото ние имаме всичко, а децата искат толкова малко, реално, за да се почувстват деца, да забравят какво се случва, да се откъснат поне за малко от ужаса на войната. Може би най-силни лични впечатления са били, когато идвах да посрещам някои познати, даже по някои близки познати, които са идвали тук. И така пристигаш през нощта във Варна и виждаш как идва един след друг автобуси, от които се изсипват хора, те са жени и деца само. Някои от тях никога не са пътували в чужбина, никъде. И сега, нали, без никакво предупреждение, през нощта ни слагат някакви автобуси, те пътуват много бавно през граници, през проверки, с заплахи за тяхната безопасност. Тази гледка, тези хора, които се изсипват от автобуси през нощта в непозната страна, където никой не ги познава, не знаят езика, тя е много силна. Бих казал, че нашето задължение е да направим всичко възможно за такива хора, защото не дай Боже, никой не е застрахован. Всеки от нас може да попадне в такава ситуация. Може би е карма да правим това, което можем сега, за да някой да ни помогне на нас, когато ще ни потрябва. Събуждането за мен е по-скоро в посока това да повярваме, че ние сме силни, богати, успешни като народ, като нация и всъщност ние сме силната ръка, тая, която може да помогне. Което исторически мисля, че винаги сме се поставили в позицията на ние имаме нужда от помощ. Обаче ние страшно много сме се развили, ние можем да помогнем, имаме емоционалния и финансов, ако щете, ресурс да го правим и го правим добре.